Днешната ми среща с госта е една много интересна среща. Надявам се и вярвам, че на вас също ще ви хареса госта, който ще ви представя. С нея се запознахме в социалната мрежа на TikTok. Това, което ми направи впечатление е, че тя прави лайфове на английски язик и чрез тези лайфове се опитва да помогне на хора, които намират смелостта да представят историите си пред нея. По какъв начин помага на своите последователи в тази социална мрежа, ще разберете сами. Казвам добре дошла на Димитрина Пенева. Здрасти, Диди, и добре дошла в канала на телевизия Рома България. Здравей! Здравей, здравей, Пепи. Много благодаря за поканата. Ти знаеш моите притеснения за български язик и се надявам да, да не ме критикуват просто много за латусите, които ще направя. Няма проблем, ще се опитаме да проведем разговор, който да могат да го разберат всички. Диди, спрях се и реших да те поканя в канала да разкажеш за твоята история. Ако трябва хората да разберат коя е Диди, би ли казала нещо за себе си? За хора, които въобще не те познават и те виждат и те срещат за първи път. Кажи нещо за теб. Коя си ти? Къде се намираш в момента и с какво се занимаваш? Ами, не знам какво значи коя съм аз съм просто Диди, Димитрина. А, Баща ми е от ромски происход, майка ми е българка. А, в момента се намирам в Катар. За последните 15 години аз не съм сменяла държавата и се чувствам много комфортно и м, даже ако когато се налага да пътувам и да се прибирам до България, мен Катар ми липсва ми много. Не мога да отсъствам за дълго време от държава. С какво се занимавам в момента? Нали, през годините в Катар аз развивах Facility и Property Management. Не знам как се превежда на български. Работих в недвижими имоти, а, реал estate фирма, която беше моя. Имах си малък бизнес, който се развива в момента, в който реших, че не, някакси вече не ми покрива очакванията и реших да прекратя и така ме намери в TikTok. В търсене на себе си, и на талантите си и на новите неща, които... Диди, това, което правиш в TikTok е да бъдеш ментор. Много хора ти се доверяват, качват се при теб в твоите лайфове и споделят своите истории. Има ли такива случаи, които можеш да споделиш с нас, за такива фрапантни случаи, случаи, на които ти успя да помогнеш на хора, те да намерят решение, да открият себе си, може би? На какво се дължи всичко това? Живеем ли ние в такъв голям стрес, че хората да имат нужда от някой да ги менторства, да ги ръководи, да им дава съвети? Какво мислиш? Ами, пък аз не се занимавам професионално с менторство. Сега съм в процес, нали, в който съм си а, набелязала няколко много тежки курси, които мисля да мина в български академии са, не някъде в чужбина. Но това в момента, в който правя, съвсем нормални хора качват се при мен в лайфа, нали, и се споделят истории, които са толкова нормални истории от живота, нищо фрапантно, не, нали, но в крайна сметка, нали, ние когато имаме проблем, той не се струва толкова голям и толкова неразрешим. Когато го споделиш с някой и ти каже, чакай сега, не е чак толкова лошо, ама нали, не си самичък в цялата тази ситуация, на всеки се случва, ама дай да видим сега каква е позитивната част от твоя проблем, дай да, нали, да насочим фокуса към позитивното, не към проблема. Но при мен хората, които се качват, повече са изморени. Не толкова, че имат проблеми,
нали, проблеми в живота. Имат, ама не някакви препадни. Те са изморени от много мислене, изморени са от много да натискат себе си, защото нали, живеем на 25-та година, всеки ползва социалните мрежи и там има едно такова голямо надбягване, кой повече ще има и къде, нали. И това създава някакъв такъв един стрес в хора, които, да кажем, имат някакви амбиции и чувстват, че могат да постигнат повече в живота си. И в един момент а, те буквално блокират, застават на едно място, не могат да мръднат, защото хем ли се иска да постигнат те големите нива, тяхните, да кажем, а, финансово, и в същия момент е пандемията, която хората не вярват в себе си, в способностите си. И, и просто блокират. И се получава е, как се казва overthinking, Пепи на български, Как? не мога, overthinking. Претоварване. Едно претоварване, едно прегряване и това е. И не нещо фрапантно. Има и фрапантни случаи, които са се включвали при мен, нали, но аз, Пепи, не знам как да ти обясня на теб. Ти не знаеш много за мен, но аз, в принцип, откакто се помня, все съм била в някакви премежди, все трябвало да решавам някакви казуси, ситуации, нали, едно оцеляване за 40 години аз оцелявам. И при мен явно така много спонтанно, натурално се случиха нещата, че аз вместо да стана този нещастен човек, негативен човек, аз станах точно обратното. А, Станах прекалено позитивна. Някои хора могат да си мислят, че съм наивна. Аз изобщо не съм наивна. Нали, но съм много позитивна, много благодарна на всичко, което се случва, хубаво и лошо. И така си движа в живота и явно хората в TikTok, като се качат при мен, е нещо като някакво, какъв пример, като някакво животно, което те не са виждали. Ма как така, нали, може а, от нищо да не се оплаква, никого да не обвинява, нали, все да е позитивна. Ами, при мен така се случи. Пречупването така се Или от случи. 15 години живееш в Катар и си ходиш в България. Колко често се прибираш в България? Ами първите 7 години аз не бях стъпвала в България, ако трябва да съм честна. Аз си ходих в Гърция, защото мама си беше в Гърция, нямахме никой в България. И 2017, в края на 2017, а, тогава още не бях толкова умна, нали, пак си бях умна, ама си имах напълно човешки страхове и не знам защо реших, че трябва да се пребера и да купя имот в България, на който да е семейен имот, каквото и да се случва по света, нали, да има къде да се прибере, но в крайна сметка България, той камъка се тежи на мястото. Нали. И от тогава преместих мама, нали, като купих къщата, преместих мама в България и си хода веднъж годишно, някой път по 3 пъти годишно, зависи, Пепе, зависи. Питам те, за да може да направим паралел между тази културна разлика. Има ли разлика в културите между Катар и България? Кои са основните разлики, на които ти ставаш свидетел? Да обясниш за това. Защото все пак говорим за две различни географски места, а и чисто културно се различаваме. Има ли прилики и разлики в двете страни, между България и Катар? Затова ти задавам този въпрос. Ами, културни разлики, те са много, Пепи. В смисъл, те са много разбирания, вярвания, които имат те се различават от нашите в България. Ние сме малко по-към Европа, към Англия и тези неща. Те си имат много стриктни вярвания и разбирания.
за живота и как трябва да се държат с семейства, с родители, с тях самите, ако решиш на мен това, което едно от нещата, което мен много ми харесва в Катар и така ме привлече отношението към семейството. Те са много сплотени. Те са изключително сплотени. В смисъл, а, особено ако говорим за родители, нали, то тук те са научени, че не можеш да кажеш на мама и на тати, не можеш даже да изопкаш. Нали? Под формата просто трябва да показваш респект и да бъдеш такъв един с мек тон, да ги разбираш, да се грижи за тях, когато дойде времето. А другото, което много ми харесва в Катар, въпреки нали, всичките неща, които се чува за тези държави, е отношението на мъжете към жените просто е уникално. Те е тук за толкова години аз не, че ги няма, то има случаи, то навсякъде ги има, но ако говорим за домашно насилие, което е много, много в България, и аз съм жертва на такова и затова явно ми прави впечатление. Тук не, няма. Мъжете си уважават жените, гледат си, грижат се за тях. А, и тази култура на оплакване е тук. Те са едни определени националности, които повече се приближават до нас, да се оплакват и се някой друг да им е виновен. Някакси хората, които са дошли тук, са с ясното съзнание, м, че всичко зависи само от тях единствено. Дали ще си достигнат целите или не. Мен ми харесва. България, не знам какви културни разлики. Както виждаш, аз съм нормално облечена. Не трябва да се забраждаш като излезнеш. То е как се казва на български, мегаполис ли се казва или... Да, Мегаполис. Да. Да, в смисъл а, локалните а, те са наясно, че а, емигрантите, те си имат тяхна култура, тяхно разбиране за живота, тяхен дрес код, всичко и няма никакъв проблем. Единственото, което се изисква от нас е да бъдем уважителни. Уважително, в смисъл да се държим уважително, да... Другото, което най-много ми харесва, е, че тук е много, много сигурно, сейфти, сигурно. Няма престъпления. И да има, то сигурно има, то не може да няма престъпления, но не е така, както е при нас. За пример, ще ти дам аз ключа за колата ми е в колата и тя е отключена, паркирана пред къщата. Забравих си портмонето, си мислех, че съм го изгубила. То стоя 3 дена на седалката, на предната седалка в колата и там си го намерих. Нали, просто а, аз тук се чувствам спокойна. Спокойна, ако нещо не ми харесва, да изразя себе си. Спокойна, че ако нещо ми се случи, има институции, към които се обърна и знам, че те ще бъдат а, фер, нали, Отговорни, ще бъдат отговорни. ще бъдат отговорни, да. България, аз си обичам България, но някак си не знам, пък и за нас емигрантите, аз си задавам този въпрос, дали сме благословени, че го имаме този опит навън или е проклятие, защото при мен, връщането, нали, ако трябва да се връщам в България, аз изпадам в депресия. Нали, смисъл, ако реша да се установя в България, изпадам буквално в депресия. Аз мъчих бабки да го направя и се оказа, че не съм готова още. Те, че А при мен да съм емигрант е малко като проклятие. последните 7 години, от които се прибираш в България, забелязваш ли промени, които настъпват в България с всяка следваща година? Към по-добро ли се променя нашата държава или към по-лошо? Какви са твоите наблюдения? М, Така,
Ама трябва ли да съм много откровена? Въпросът е твой личен избор, разбира се. Както ти решиш. Аз не виждам някакво фрапантно нещо много да се подобри в живота, даже напротив. В смисъл, не знам как е в големите градове. Аз а, близо до малък град и Варна, наблюденията ми не са нещо, не че ги няма. Единственото, което забелязвам е, че повече хора са започнали да стават по-емпатични към живота. Нали? Това го забелязах и много ми хареса, но като цяло аз не виждам някакви, кой знае какви промени. Нито в мисленето, нито в стандарта на живота на хората, нито в образование, нито да кажем, в туризъм, защото Варна е туристически град, нали? Не само някак си замръзнало ми се в там всеки път, като се Искаш да прибера. кажеш, че България е спряла някъде във времето. Някъде така имам чувство, че просто ми е замръзнало. Както аз последния път, като се прибирах, ходих до града, в който завърших средно образование. Беше абсолютно едно и също. В смисъл, на ресторант излезнах на същата музика, свиреше същите храни, се предлагаха. Беше абсолютно също с единствената разлика, че цените бяха много високи, качеството беше ниско и града беше малко по-празен. Това е. Сега, може би в големите градове, може би в София, Пловдив, или може би е различно, но около мен ми се струва замръзнало всичко. Добре, Диди. Има ли нещо друго, което искаш да споделиш с нас? Реших да те поканя на това интервю, защото ми направи впечатление в социалните мрежи, специално в TikTok. Така трудно се откриват акаунти или хостове, които правят подобно съдържание като твоето, а именно да провеждат разговори. Има такива канали със сигурност, но при теб се съсредоточават хора, които разказват собствените си истории и по някакъв начин тези хора ти се доверяват. Какво друго искаш да споделиш с нас? Ами, преди аз мисля, че малко така не знам, ако трябва да влезем в някаква дълбочина на разговор, защото каквото си говорихме до сега просто е такова, е, на смисъл, аз го почнах лайфа в търсене на себе си. В търсене на себе си, нали, стигнах до един момент в живота, в който се огледах и а, нали, след 40 години от живота ми огледах се какво имам, аджаба, доволна ли съм, щастлива ли съм, задоволена ли съм, нали. И се оказа, че това всичко, което го имам, не е това, което го искам. И тогава започнах, тогава взех нали, направих първите крачки от търсене на себе си. Действително, това е как се създаде лайфа в TikTok. Нали, седнах и започнах да пиша какво имам, защото това е много важно. В днешно време хората се съсредоточават в какво нямат, нали, какво искат, а не в тук и сега какво имат. Седнах, написах какво имам и се оказа, че аз имам много преживявания от ден първи, който помня себе си, нали? Все са били такива едни негативни. И си казах, то няма как 40, нали, дойде момент, в който се задава въпрос, исках да видя една година от живота си, една пълна година от живота си, която съм се чувствала напълно щастлива и удовлетворена. И се оказа, че такава година няма в моя живот. И тогава си казах, ами то 40 години само оцеляване, то няма да е на празно. Никой не преминава през такива неща за толкова дълъг период, ако няма нещо като нещо по-възвисше, нали, ако няма някаква мисия. И така,
отворих лайфа и започнах и се оказа, че историите на хората, тяхната история на мен са ми до болка познати. Аз съм вече ги преодоляла съм ги. Не е нещо вау в момента, но за мен аз се чувствам successful, Добре, успешна. можем ли да кажем тогава и да направим заключение, че хората наблягат повече на материалното, отколкото на духовното и ние като хора трябва да обърнем внимание на чисто духовно ниво, на това, което имаме, за да се почувстваме богати. Материализма към днешно време прави ли ни по-бедни? Това ми е въпрос. Прави ни по-бедни, прави ни по-болни, прави ни по-празни. А, като не трябва да отричаме пепи материализма, защото ние живеем в материален свят. Просто а, ние без средства и без някакви удобства, ние не можем да се отдадем на никаква духовна практика, защото ще бъдем заети да мислим как да осигурим хляба на масата. Но, а, но духовното е много важно. Много е важно. В смисъл хора, които в случая аз приех исляма, то си е моята религия, аз съм много благодарна, но хора, които нямат вяра, дали, дали в Господ или там в каквото вярват, това са хора без корени. Без корени, разбираш, в смисъл, каквото се случва около теб в материалния свят, каквото лошо се случва, то те разтърсва. Ти нямаш опора, нямаш на какво да се хванеш. Ако имаш вяра, и при мен това ми помогна много в живота, а, че на теб никога няма да ти се прати повече, отколкото да, а, можеш да носиш. Мисъл, каквато и ситуация попаднеш, какъвто и проблем да имаш, ти означава, че ти имаш силата, имаш знанията, имаш възможността да си намериш решението и да го правиш. Но хората масово сега някакви такива, всеки казва, аз съм в депресия, нямам енергия, е, аз съм интроверт, което е другата пандемия, нали? Хората са антисоциални, всеки се стои в къщичката и го е страх да излезе навънка. Хората се оплакват от времената, в които живеем, пък ние живеем в едни от най-прекрасните времена, певи. И така, що? Защото парите, нали, материалното е това, което ни управлява. Но, в крайна сметка, певи, в крайна сметка, всеки е отговорен за себе си и, и колко и за решението си. Добре, А Диди, какво? аз ти благодаря за този разговор. Умишлено ти задавам повече въпроси, за да оставим вратичка за следващи наши срещи, където да може да навлезем в по-дълбоки води, както се казва, в определени теми. Това като за първи разговор аз мятам да поставим края на този наш пръв разговор, първа наша среща, да представим теб и това, което си ти. Аз ти благодаря Добре. искрено за този разговор и за това, че се довери. Пепи, аз ти благодаря много и ти пожелавам успех в твоите начинания, защото си един прекрасен човек и факта, че имаш енергията и си толкова отдаден да се развиваш, това а, възхищавам ти се, аз не бих могла да го направя. И ти пожелавам успех във Благодаря всичко. ти за доверието, което ми гласува, Диди. До нови срещи! До нови срещи. Чао, чао.